Добър вечер! Утре преди обяд ще преобладава слънчево време. Повече облаци ще има над Западна България, където ще превали. След обяд и при вечер по-значителни валежи се очакват на Централна и Източна България. С вятър от запад-северо-запад ще започне да нахлува хладен въздух. При вечер в Дунавска равнина и в Източна България поривите на вятъра ще достигат 90 км в час. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за месеца. Край морето след обяд облачността ще се увеличи и ще има валежи. Ще бъде ветровито. Максималната температура на въздуха ще е между 24 и 26 градуса, близка до температурата на морската вода. Над планините преди обяд ще преобладава слънчево време. След обяд облачността ще се увеличи и на много места ще има валежи. Ще духа силен, побилата и бурен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е около 18 градуса. През Балканите ще преминава студен атмосферен фронт, активизиращ се над България. На много места се очакват превалявания и гръмотевици. В северните райони ще бъде ветровито. Студеният въздух на Централна Европа ще нахлува на юго-исток и към края на деня ще обхване почти целия Балкански полуостров. В повечето райони от континента, където ще превали, валежите ще са слаби. В Източна Полша и Украина обаче се очакват интензивни валежи. Над Пиренеите, Южна Франция и Западното Средиземноморие ще е предимно слънчево. Над по-голямата част от Европейска Русия ще има променлива облачност, но няма да вали. У нас събота ще бъде ветровито. Температурите ще се понижат още. Максималните ще са между 18 и 23 градуса. В неделя вятърът ще отслабне, ще бъде предимно слънчево и по-топло. Понеделник ще има разкъсана облачност без валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!